Добре, почваме. Днес ще говорим за IPv6. И въпреки, че IPv6 не е много разширено използването му, на практика за вас е от изключителна важност да научите какво е IPv6 и за какво се ползва и къде се ползва. Защо? Защото всичките нови телефони, които идват, идват с default enabled IPv6. Няма значение Android ли е, iPhone ли е, Windows Phone ли е, всичкото идва с дефолтно enablement IPv6. Освен това, ако си инсталирате Windows, Windows идва с дефолтно enablement IPv6. Ако си инсталирате Linux, Linux идва с дефолтно enablement IPv6. Инсталирате си macOS, всяко едно от тия девайсчета идва с инсталиран IPv6. Съответно, освен че е дефолтно enablement, е и дефолтно not configured. И оттам нататък, след тази лекция, трябва да ви хрумват някакви готини идеи за това как ще хакнете някой без той да има IPv4 адрес, но има ръгнат кабел на компютъра си. Той дори няма да знае какво точно му се случва. Така, IPv6, първоначално повечето хора си мислят за него като да, екстеншън на IPv4, да, просто имаме по-големи адреси. IPv4 ни бяха 32 битови адресите, в IPv6 адресите са ни 128 битови и с това приключваме. Това са разликите. Не, не са. На практика двата протокола нямат абсолютно нищо общо, освен source destination адресите в първия хедър. Всичко останало е напълно различно и се ползва по различен начин. И другото, което е на практика, това са напълно отделни протоколи. Това, което трябва да разберете е, че вие може да имате само IPv6 хост или само IPv4 хост или хост, който има и двата протокола enabled. Но това означава, че тези протоколи шерват една и съща медия, един и същ кабел. Това, че ги имате и двата enabled, просто ви дава различни начини да достъпите една и съща LAN карта, един и същ хост на, в мрежата ви. Така, адресирането е малко по-различно от това, което е в IPv4. Това, което го нямаме, са broadcast адресите. Това е странност на IPv6. И другото нещо, самото раздаване на IP-та в IPv6. Да, имаме префикси. Отново имаме префикси. Обаче тия префикси са организирани в логическа част, която наричаме scopes. Освен това, самия протокол е мислен, идеята на хората, които са писали IPv6, е била много проста. Тия хора, които са мислили IPv6, много хубави са, много са добри, а не са го измислили добре. Ние ще го измислим по-добре. Това по-добре, искам да ви кажа, че близо 10 години се реинвентва този протокол, преди да почне да влиза в употреба. Веднъж, когато влиза в употреба, се оказва, че тия всичките нови неща, които са измислили за новия протокол, са проблемни в много случаи. Освен това, на практика решават, че ще премахнат АП протокола и го замислят с функционалност директно в IP протокола вече. Не е в, нямате отделен протокол. Обаче правят на практика абсолютно същото нещо. Нямате reply response app, имате neighbor discovery. Освен това, другата странност в IPv6 е, че те хората решават, че ще преместят част функционалността на DHCP в IP протокола. В IPv4 имахме едни IP адреси, които бяха link local, ако се сещате, 169-та мрежа. И тия адреси се използваха, когато нямате нищо конфигнато. Нямате DHCP, нямате статични настройки и то автоматично си намира, всяка една машина сама си избира IP адреса по някакъв странен начин, който обяснявахме. В IPv6 цялата тая функционалност от DHCP за намиране на IP адрес е изместена в IP протокола и това е дефиниция на IP протокола и освен това вече DHCP-то се ползва само за допълнителни неща, като DNS сервер и примерно прокси и така нататък, Win сервери, бе доста други неща.
базирано на тия промени, се оказва, че всички хора, които много добре са разбирали IPv4, как се пише за него, как се парсва IP и така нататък, вече не знаят нищо за IP и трябва да го пишат, да го мислят наново. И в резултат на тия промени се появяват атаките. Така, първо да си поговорим малко за стандарта. В RFC 2460 за пръв път се дефинира ясно IPv6 протокола. Поради милион проблеми, които е имало с този протокол, за разлика от IP, тук имаше много неща, които се промениха. В момента има сигурно към 450 RFC-та, които надграждат IPv6 за едно или друго нещо, заради един или друг проблем. Отделно има RFC-та само за как да описвате самите IP-та и така нататък. Става от нещо простичко като IPv4 протокола, едно огромно, няма да кажа какво, голямо нещо, дето трябва да го научите. Така, IPv6 хедъра изглежда така, като тук важното нещо да забележите е, че той не си прилича много с IPv4. Първо, нещата, които си приличат, source address, destination address и това hop limit го имате. На практика, в този хедър, единственото нещо, което е на оригиналното си място, където беше в IPv4, е version полето. Всяко едно друго нещо в този хедър е на различно място. И сега, за да стане по-ясно, отгоре е IPv4 хедъра, отдолу е IPv6 хедъра. Значи, забележете, че само вершина се запазва мястото, всички останали са изместени, по-големи, по-малки или изчезнали. И сега, какво се получава? Първо, нямаме падинг. Второ, тук не знам, що не сме го задраскали, нямаме options повече в IPv6. Другото, което е, нямаме чексума. Чексумата вече в IPv6 е изместена в по-горните слоеве. Тоест, IP-хедъра е точно определен размер. Ето е този размер, който виждате тук. 128 бита за това нещо, за source адреса, 128 бита за destination адреса и имате тук още 256 бита за останалата информация. Тоест имате 512 бита хедър и това ви е целият хедър. То е статична големина. Това е с цел рутерите да имат... самия протокол са го мислили да бъде оптимален за работа за рутерите. При което имплементацията на това нещо вече става напълно различна спрямо IPv4. IPv4 с тия опции тук е така и с това падинг на практика прави IP протокола с различна големина. Докато тук IP казва просто колко ще бъде голям пейлода, ето това нещо е тук, и което вие на практика, тук имате header length, значи интернет header length е това поленце тук в IPv4, което ви определя колко ви е целият header, е тук е така с опциите, а тук нямате такова нещо за големина на header, защото header е 512 байта, той е толкова голям. Освен това, това type of service, това поленце в IPv4 е предефинирано три пъти. Съответно, в IPv4 означава, че има три различни начина да хендълвате това поленце и три различни имплементации, които трябва да има на всеки един рутер за това поленце. В IPv6 нямате такава ситуация. Имате едно поле, което е ясно дефинирано къде ще е и не е ясно точно като type of service къде ще се ползва. Тоест, към момента все още има много малко места. Това ви е трафик класа. Вие е type of service с едно. Така. Освен това, нямате флагове, нямате фрагментация в IPv6. Може да се постигне фрагментация, но с този хедър отдолу нямате фрагментейшн. После ще обясня за фрагментацията. Така.
Тук имате едно hop limit, това ви е TTL-а от IPv4. Като тук просто е преименувано поленцето с цел да е по-ясно какво е, защото TTL на практика на повечето хора, които сега за първ път се запознават с интернет протоколите, не им влиза в главата директно и time to live съвсем не им се връзва с това, че това е просто един каунтър на рутерите, през които минаваш. Hop limit много по-ясно изразява функцията на това поленце. Освен това имате next header, което е на практика протокола. И имате едно flow label, което се използва за класифициране на допълнителни сесии, на еднакви сесии, допълнителни сесии, зависи не как се използва от клиентската страна. Тоест, доста от тия неща, както виждаме, ги няма поради една или друга причина и това прави самия протокол доста по-лесен за работа. Като замислите 512 байта е толкова мъничко, че може да го сложите веднага в паметта, да го взимате на цяло от паметта. Няма нужда винаги да проверявате колко е бил голям пакета, дето сте го сложили в паметта и примерно да слагате размера на пакета в началото на паметта и след това да прочетете и толкова от паметта. Тия неща вече изчезват, няма нужда да ги правите и затова рутирането на IPv6 става по-лесно. Проблем обаче. Това, че е по-лесно, не означава, че е по-бързо. Причината много, значи 2010-та, като говорихме този курс, все още имаше изключително голямо количество от мрежово оборудване в интернет, което имплементира IPv6, но го имплементира софтуерно, т.е. не го имплементира natively в хардуера. При което това на практика всичките IPv6 рутове стават по-бавни, отколкото да минавате през IPv4. Просто имате забавене, защото всичките рутинг информации се случват в софтуера. Има подобрение от тогава, да. Тя се има предвид, че откакто почнаха да ни свършват много брутално IP адресите в IPv4, се оказва, че последните 4-5 години вече код доставчиците в интернет апгрейдват цялото си код оборудване и подменят всичко, което е било с IPv4 с IPv6. Защото IPv6 определено им върши повече работа за по-бързо ротиране на код мрежата. И цялата код мрежа като е апгрейдната, тя на практика сега в момента близо 70% от код мрежата на интернета, т.е. големите интернет екшенджес и девайсите, които фърлят трафик между континентите, те са апгрейднати да ротират IPv6 natively вътре в хардуера. Т.е. всичко е оптимизирано и там нещата са много по-добре. Това обаче не означава, че сега може да отидете и си поръчате на който и да е доставчик тук в София, пък да не казвам в някой друг град в България, IPv6 адрес. Това е малко по-странно. Примерно аз съм собственик на /64 на IP адреси, IPv6 адреси и в момента не мога да си ги рутна от никъде. Те са провайдер индепендент адреси и не мога да си ги рутна от никъде. Т.е. мога да си ги сложа, да ми казвам. Така. Интересната част започва с RFC 4291 и то описва какви са тия IPv6 адреси и как точно се записват тия адреси. 128 бита са колко са 4 пъти повече от 8 пъти повече 16 пъти така. Не ми е сила математиката, както се забелязва. То са много голямо число. Само, че разликата е в това как се разделят тия IP адреси за хората. Значи, по принцип в IPv4 света, обикновено крайният доставчик получава една /24 и тази /24 е разцепя на хост адреси, които ви ги дава на вас да си ги ползвате вкъщи, в офиса и така нататък. В IPv6 нещата не са така. Първите 64 бита се използват за Global Routing Prefix. Тоест, базирано на първите 64 бита, аз знам на къде трябва да насоча този пакет насякъде в интернет.
Следващите 32 бита са за Local Routing Prefix, където доставчика трябва да знае къде се разхвърлят тия IP адреси. И следващите 64 бита се използват за хостове. Тоест, двойно повече на максимума хостове, които имате в IPv4, вие получавате като финалната бройка, която се дава на доставчика, той да раздава тия IP-та. Разбирате ли? Което е малко странно, защото са някакви изключително големи цифри, които се получават накрая. И това нещо, това разделяне, на практика има и именуване. Имате Global Scope, което е всичките първите 64 бита. Имате Site Scope, който ви е вече вторите 32 бита. И нека да го разпиша, че така говоря едни битове, дето ще стане глупост. Така, значи, имаме 128 бита, имаме първите 64 бита, раздадени за Global Scope. След това имаме тук 32 и 32 бита. Ето е, тук са ни Site Scope-а и следващите 32, значи тук малко се обърках числата, както казах, трябваше да внимавам малко. Така, всеки един доставчик минимума, който може да се вземе е след 64-ка на практика. И аз затова имам след 64 адреси. Така, от тук нататък останалите надолу scopes са admin и link local. Сега, да обясня как това нещо наобратно. Link local ви определя, примерно, сградата, в която се намирате обикновено. Над него имате интерфейс scope, който е на вашата LAN карта, кои адреси са, или на вашия рутер, на интерфейса му, кои адреси са. След това имате link local, което ви е на съответното място, офиса, сградата, къщата и така нататък. След това имате admin scope, който е, ако имате достатъчно голяма организация, която има няколко сгради и така нататък, това е scope, който се нарича на admin scope. И след това имате site scope, който обикновено е на ISP-тата, това се дава на лидовете обикновено. И имате organizational scope, който е, ако имате, това е малко странно, защото този scope се използва за първо scope имената, извинете, са объркващи, защото се използват в два контекста. Единият контекст е да разпределите коя част на адреса вие ще ползвате, а втория контекст, който тук е описан, аз за това се извинявам, се има предвид за какво може да се използват. Не, малко глупости говорих преди малко, изтрите го, извинявам се. Така, интерфейса пак е само за вашия компютър. Link Local са тези адреси, които се използват за Link Local Negotiation вътре в вашата мрежа. Admin Scope и Site Scope се използват пак от администраторите, за да определят тия IP адреси в вашата мрежа, кои са. Тези са все едно RFC1918 от IPv4, т.е. 10.00, 192.168, 172.16 и така нататък. Тези са ви Organizational Site и Admin са на практика тези адреси, като за всяко едно, за всеки един от тия скопове в RFC-то пише точно определени IP мрежи, които може да използвате. Тук ще говорим за 128-битови IP-та. IP мрежи. Global Scope ви е абсолютно всички останали IP адреси. Така, странностите идват и тук. Всичко, което виждате тук, са IPv6 адреси. Ако виждате нещо, което ви е познато, не е IPv4 адрес. Така, и почвам да обяснявам. Тъй като 128 битови адреси, изобщо не е удачно да ги правим в десетична бройна система, защото няма да се получи. Нали? Това означава, в момента имаме 4, 8, 16 такива числа по 3 трябва да имаме. Нали? Кабъл ли пак се подсака, така извинявам се. И съответно проблемация.
И хората са решили да измислят друг начин за изписване на IPv6 адресите. Ами, на практика има две RFC-та, които описват как се записват IPv6 адресите. И преди да обясня какво пише на този слайд, искам да ви кажа, че това води до проблеми. И проблемите са свързани с задклавиатурното устройство, как той ще реши да парсва тия IP-та. Има сигурно 7 или 8 known атаки срещу софтуери, които просто не хендълват правилно IPv6 адресите, които им се подават. Безумието тук започва с годното нещо. Значи това ни е, този IP адрес се чете 2001.0b8 0000 0008 0800 2000c 417a. Идеята на това нещо е, не защото тук ги няма нулите, всички leading нули, т.е. всички числа, които започват с 0, в имплементацията в RFC се казва, че имплементацията трябва да може да хендълва тези нули да ги няма. Тоест, ако аз виждам, че тук има само 3 знака, това означава, че преди тях е имало 0. Виждам тук един знак, значи предните знаци преди този знак са били 0. И така нататък. Това е с идея да се съкращават адресите, които се пишат, с цел някой да може и да ги запомни. Тъй като това са в IP адреси, записани в 16-тичен вид, т.е. тук тези числа са 16-тичното число D, 16-тичното число B и така нататък. Разбирате ли? Идеята на това нещо е, че по този начин ще намалят дължината на записа. И сега интересното е, че този адрес е абсолютно същия като този адрес. Като готиното е, че така както сме изпуснали нулата и тук е така за началото, ние може да изпуснем абсолютно всички нули, които са между предния аргумент и последните аргументи. Това разбрахте ли? Не, това е описано в RFC, зависи от имплементацията, пак казвам, но по принцип в RFC-то се казва, че вашия софтуер трябва да може да хендълва, аз да му подам IP адрес, който изглежда ето така, и вашия софтуер много ясно да разбира, че това е този IP адрес, да му добави всички нули дори към този IP адрес и така да направи пакета. Интересното обаче е, че това не е само за вашия софтуер, това важи и за кърнелите. Аз сега си помислете, всеки софтуер, който може директно да отваря IPv6 сокет и да подаде този IP адрес, тази структура по не много правилен начин на кърнела, или го направи по правилен начин, както е описано в RFC-то, обаче кърнела не го разбира какво може да се получи. Продължаваме нататък. Значи, ето е този долния мултикаст адрес. Той пък може да се съкрати до, ето е тази проста формула. Това нещо вече е много по-запомнещо се, много по-лесно може да се прочете и повечето хора могат да свикнат с него. Следващото нещо, ето ни loopback адреса. Loopback адреса, виждате всичките му нули, ги съкращаваме, като loopback адреса има само едно-едно накрая. Обаче, може да направим и още по-интересно нещо, ако адреса ни е само 0000, така, т.е. unspecified. Този интересен адрес, който обикновено го виждате, когато проверявате дали дадена услуга на вашия компютър слуша всички IP адреси, това в IPv6 се свежда до само двете двоеточия. Това нещо цялото улеснява записването и в същия момент улеснява и прочитането. Освен това, имаме един друг тип IPv6 адреси, които са специфично запазени за IPv4. Така, ето това, което виждате тук, е IPv6 адрес. Само че разликата е, че последните 32 бита, вместо да са показани в 16-тичен вид, са показани в стандартния 10-тичен вид. Така вие може да разпознаете този IP адрес, като тези адреси са запазени за тунелинг IPv4, V4 към V6 и V6 към V4. Така,
Защо това ни е нужно? Защото двата протокола са напълно различни. Съответно, ако имате, да кажем, си пуснете веб сървър само на IPv6, ако има клиенти, които нямат IPv6 адрес, те на практика не могат да достъпят този веб сървър. И тя по някакъв начин, представете си го като IPv6 е едно абсолютно друга вселена на интернета. Работи на абсолютно същия кабел, ама ако вие не го говорите този език, все едно сте отиши в Китай. Предполагам, тук няма някой с китайски. Така, да видим фарси, има ли някои въпроси. Явно няма. Добре, продължаваме нататък. Странното тук е, че имате тук имате 32 бита, които са FFFFF, 32 бита, които са само дигнати единички, и след това останалите 32 бита те остават за IPv4 адреса, като това нещо трябва имплементацията да се сети, че когато вашия адрес започва с 000, няма да ги казвам другите, FFFF, това означава, че адрес, последните 32 бита би следвало да ви ги покаже не в 16-тичен вид, а в 10-тичен вид. И това нещо се записва в съкратен вариант, така. Въпроси? Трябва да имате въпроси тук. Ще няма почти нулите, т.е. квадратчета, че не сте повтаряха ли така. Така, обяснявам тук това нещо. В нормален IPv6 адрес, Unicast IPv6 адрес, във всеки 4, само стартовата 0 може да изчезне. Ако всичките 4 са 0, както е в този случай, то тази цялата 0 може да изчезне. Във всяко едно от тия по 4 по 4, 16 битови, 16 битови числа. При което вече вие можете да намалите големината на изписването само на този IP адрес. Отделно, принципно, може да имате едно такова съкращение, което да събира всички нули. Тоест, както е тук, в началото 0000 и то показва ето този адрес. Ако след това тук имаме примерно това е FF и тук да кажем имаме нещо друго, което започва с 0200, този пример не е добър. Обяснявам така. Имаме примерно 2001. След това имаме два пъти нули, които са съкратени, след което имаме да кажем числото 8. Не? Обаче имаме след това една 0 и 0, още два пъти нули след това нещо. Нека да го изпиша, че ще стане най-лесно. Иначе няма да ме разберете. Така, Сети се, бе. Така, това е един IPv6 адрес, не е така. Като тук е това нещо, тук има една 0, тук има 2 нули и тук има една 0. Очевидно разбирате, що се сещам, че там има нули. Не? Така, следващия проблем е, копираме го същото нещо, обаче тук слагаме 0 и тук слагаме 0. След което тук слагаме 0 това и ето е тук слагаме 0, слагаме 0. Това нещо, съответно, би следвало да може да го съкратим до тук. Обаче, ето е тия тук, нямаме право да ги джойнаме ето така. Това е правилото. Не? Тоест, можем да джойнем ето е тези leading нули, тези може да ги съкратим до една 0, но не може да ги джойнем двете. Това е правилото. Идеята е само в началото да има това джойнване, с цел да се знае не, колко точно липсват. Защото ако имаме такова джойнване, което примерно случая го направим ето така и не може да разберем в имплементацията дали
Не може да разберем нулите, защото е тук ще изглежда е така. И не може да разберем тук ли са 3 или тук са 3. Това е проблема. И по тази причина е разрешено и джойнването на етия да се случва само в началото и ако имате в последствие, може просто само в етая четворка да намалите на 1,0 вместо 4,0. Това е трика. Какво? Да, винаги е в най-лявото. Да. Сега да видим фарси. Тук има въпрос. Китайски? Добре. Браво. Така. Да, ето точно това правим и тук, като тук на практика вече тези трябва да си останат. И това нещо, което имаме. Ето това ни е записа, който ни е най-краткият запис, който може да направим от горното IP, ето това. Ясно? Окей. Okay. Така, тъй като на вас не ви стана ясно е така от първия път, сега си представете какво им се е случило на програмистите, дето IP са го чели веднъж при N на брой години и просто знаят, че 4 трицифрени числа максимум, и така 255. И сега това нещо си го представете как изведнъж се променя и хората се сещат, оф, тук трябваше да мисля, ама то на математика имаше нещо. И сега, ама то, това джойнване в началото, в края, ама можеше ли, ама не можеше ли. На практика, има супер много vulnerable софтуер в момента. Няма да цитирам точно колко. Аз само проверих преди да дойда насам. Списъка беше с около 130-140 vulnerabilities, които в момента са in the wild и са проверени преди, в началото на годината. Съответно, тези неща са проблеми с кърнели, проблеми с библиотеки, проблеми с софтуер и така нататък. Много има. И това е само провереното. Има толкова много софтуер, дето не е проверен. Има толкова много неща, дето Бат Пейл или Пейшо там ги е писал и той много добре знае, и той е много добър, обаче никой не му се бърка в кода, защото не знаят какво прави. И това като се случи, обикновено се получава така, че няма хората не могат да разберат какво се случва до момента, в който един не им атакува софтуера и не открие проблем. Точно с някакъв е такъв малък проблем на записването на 128-битов IP адрес. Изписването. И там има страшно много бъгове. Замислете се сега с телефоните и за какво става на въпрос. Там всяко пето лапе пише софтуер за телефон. Не знае или не знае IP или защо трябва да проверява тия неща. Се получава някаква много голяма сложнотия това нещо. Така. Продължаваме сега вече да ви разкажа кое какво е. Значи loopback адреса вие слеш 8 Slash 8 е изключително голяма мрежа в IPv6. Като се има напред, че маската ви е 128 цялата, 120 бита да оставите за адреси си е баш бая много лулбак адреси. На практика обаче не е хората, които казват, че е супер много, но трябва да знаят, че и е възможно да се ричен този лимит, защото много неща в интернет в момента се консолидират. Т.е. на една машина може да имате 10 000 апликейшена. 10 000 апликейшена, това не означава да пуснете 10 000 IP-та публични, а може да ви трябва 10 000 лулбак IP-та, просто да може да се вързвате към този апликейшен на съответното IP. След това имате заделената тази FFFF мрежа, Slash 96, запазена за IPv4 мапнати IPv4 адреси мапнати в IPv6. Global Unicast ви е слеж тройка на 2000 и всеки лир ви получава слеж 32. Всеки клиент може да си вземе слеж 48, слеж 56. Забележете за какви цифри си говорим. Аз като фирма мога да се взема слеж 48 и да се чудя тия адреси, кога да ги правя. И аз като човек пък съм си взял слеж 64, дето не мога да ви кажа какво мога да правя с това нещо, защото не ми е ясно. Като се има напред, че имам 4 IP адреса вдигнати на една машина, просто нямам
IPv6 ми се струва малко излишно като раздаване на IP-та. Принципно, в една презентация гледах за IPv6, имаме толкова IP адреси, че на абсолютно всички хора в момента в света, живи, деца, възрастни и така нататък, да им раздадем по една слеш, колко беше, 64-ка или нещо такова, IP адреси и пак да ни останат. Така че ще има и за хладилника, и за колата, не се притеснявайте, даже това е много добра идея, мога да включа моята кола на IPv6. Освен това имаме няколко специфики. Unique Local Unicast. Сега, при раздаването на IP-та, при IPv4 имаме RFC 1918, в което казваме да, тези IP-та не би следвало да са routed. Обаче, съответно и ако аз в моята фирма използвам 10.00 мрежата и някой от вас в неговата си фирма използва 10.00 мрежата и поради някакво стечение на обстоятелствата с едно известно време двете фирми се слеят, на практика двете фирми имат една и съща IP мрежа и един офис ще ренъмбърва. Без значение кой, един ще ренъмбърва. Ще сменя IP-та. В IPv6 хората се досетили, че това може би е проблем и може да се направи друго, да се използва, ето е тази мрежа FC00, от която да се взимат local IP-та по същия начин, по който е RFC 1918. С малко ще кажа точно какво се има предвид. И като се взимат тия IP-та, да се знае, че са уникални в съответната фирма и ще бъдат и уникални и в другата фирма. И двете като се слеят, на практика вече няма да има нужда един офис да ренъмбър. Това е гарантирано, защото точно тези IP адреси се билдват базирано на MAC адреса. Съответно една LAN карта като е уникална в един офис, ще бъде уникална и в другия офис. Да, ще имате ситуация, в която вие може да сте си направили MAC адресите сами, там ако се сещате locally administered MAC адреси, виртуални машини и така нататък. Да, тези може да клашнат на посредата, да се окаже, че ползвате еднакви IP адреси, ама и там нали, все пак самия алгоритъм за избиране на IP-та е готин и го е сметнал това да имате няколко варианта за един и същ MAC адрес, като се избира рандом един. Нали, там вече все пак имате някакъв фактор на рандома, който ви помага да не се застъпят тия IP адреси, когато двете фирми се слеят. Link Local Unicast, тези са ви IP адресите, които са 169-та мрежа или 169-та мрежа в IPv4 и имате FF00, това са ви мултикаст адресите в IPv6. Нямате broadcast адреси, т.е. всяко нещо, което започва с FF00, това е мултикаст адрес, т.е. адрес към повече от един хост. Едно интересно нещо към IPv6 е, че вече мултикаста в IPv4 е рутът, по принцип. Секунда. Което в IPv6 не е така. Мултикаста е само локали работи, само в вашата физическа Layer 2 мрежа. На рутерите има един ексепшън за рутиране на мултикаст, но по принцип рутерите не би следвало да рутират мултикаст. Даже една от атаките за IPv6 е свързана точно с ремонтли експлойтване на мултикаст адреса, точно за смърф атака на IPv6. Ами да, това е друг проблем. Значи, принципно с IPv4 адресите в една слеж 24 мрежа имате 254 хоста, които ще можете да проверите. 254 хоста с горе-долу основно написан скенер се сканират за 30 секунди. Само че сега като имате слеж 64 мрежа, която има колко милиона там адреса са, това отнема около седмица-две. Да го сканирате, не седмица, две, извинете, секунда само да видя. Аз това ще бях да посъдам телефона, че беше интересна информация. Тя ще мога да се е измислено някакъв такъв почитъв скенер? Ще обясня, не. Има друг начин, по така, измислено е, не. Секунда само да намеря къде беше това нещо. Така.
Така, значи, ако решите да брутфорсвате след 64 мрежа със същия рейт на скорост, ами 500 милиона години. Казвам, говоря нека седмица, това е глупост, тук хората са го сметнали, гледам една презентация, като точно свързвам с това нещо. Да, няма да ви отнеме много време да сканирате съответното нещо. И тъй като попита, сега ще ти разкажа как се прави реконсенс на тия IP адреси, ами обръщаш го наобратно. Значи, вместо да сканираш IP адресите, проверяваш домейните, които те интересуват, и на домейните всички домейни DNS серверите казват дали имат IPv6 адреси. И вече като имат IPv6 адреси, тогава знаеш кои IPv6 адреси да сканираш. Тоест, в момента атаката при IPv6, реконсенса на търсенето, сканирането, се случва като първо намериш домейни достатъчно, всички тия домейни провериш дали имат IPv6 адреси и проверяваш само IPv6 адреси, които са описани някъде в интернет. Защото тръгването да сканираш е така безмислено, нали, както правят някои хора, не за IPv4, за IPv6 не става. Защото на IPv4, примерно, им отнема около месец-два да сканират абсолютно целият интернет. Целият интернет, разбирате ли? И това си го представям какво ще бъде за IPv6 целият интернет. Не. Ще измислят някакъв начин, но пак няма да е много бързо. Така, IPv6 работи с основния си хедър, но има много други хедъри, които са допълнения, разширения на протокола, и готиното е, че по този начин те могат да казват много лесно какво точно се случва, не, и да го променят самия протокол много лесно, без да има нужда да променят основата, както е с IPv4. И сега, значи, екстеншън хедърите в IPv6 имахте, ето е този това поленце, което ви казах, че се казва Next Header. Ви казах, че това е протокол в IPv4. Тоест в IPv4 в протокол пише дали отгоре носите UDP, TCP, HTTP или така нататък протокол. В IPv6 това много правилно е кръстено Next Header, а не протокол. Защото следващото нещо, което следва след този header, може да не е друг протокол. И това са екстеншън хедърите. И ето ви го примера. Значи имате IPv6 хедър и в него, в Next Header полето, казва нося TCP и след това започва TCP хедъра. Обаче имате друга ситуация, при която IPv6 казва Next Header ми е Routing Header и Routing Header ми е, ето е това нещо, и в него има следващия хедър, който следва след мене, е TCP хедър. Но от интересните неща е, че вече може да наслагате няколко хедъра след IPv6 и ето ви го какво се получава. IPv6 основния хедър, Next Header Routing, Next Header Fragment, в Fragmentation хедъра пише TCP. Това е интересната част, която е в IPv6. Вие може да го надграждате така много лесно и изведнъж да носите, да, може да направите ситуация, в която половината от информацията, която пренасяте, ще бъде техническа информация, хедъри, обаче пък ще направите гати странния протокол, който ще работи с това нещо. Така, това разбрахте ли го, да? А може ли така по стандартен начин да служим пак IPv6 over IPv6? Ами не съм сигурен дали го има документирано, но да, можеш. Не съм сигурен дали го има документирано, но със сигурност можеш. Продължаваме нататъка с Neighbor Discovery. Тук защо няма Fragmentation? Добре, аз искам да ви обясня малко за Fragmentation, дали го има нататък или не в презентацията, не си спомням, но за да не забравя за Fragmentation, ще ви го обясня сега. Значи, това, което се случваше в IPv4, да може IP да раздели протокола, не протокола, пакета на няколко части, се оказва на практика вече невъзможно в IPv6, защото в IPv6 цялата идея за фрагментация е изнесена вместо да се случва на рутерите, да се случва на крайните точки. И това нещо хем е голям плюс, защото вече междинните устройства по мрежата не се интересуват дали ви е нацепен пакета или не,
И също не можеш да ги задъстиш буферите им за тия пакети с фрагменти от пакетите и така нататък. Тоест, не може да атакувате междинната мрежа с фрагменти и в същия момент не товарите междинната мрежа с части от информацията ви, които все още не са ви предадени. Това е също интересно нещо, което се случва в IPv4. Имате информация, която може в момента да е предадена от едната машина, но не, да не е стигнала от вашата машина и да се намира не по тръба някъде, а в нечи буфери на нечи рута. Защото все още не са пристигнали всичките фрагменти, за да се асемблира това нещо, за да може да изпратим новия IP пакет. Разбирате ли? И поради тази причина в IPv6 се реши, че това няма да го направят по същия начин. И фрагментите се случват само на хост машините. При което това означава, че фрагментацията остава като атака за IPv6, но само за хостовете. Аз не знам, не си спомням дали ви споменах за IPv4, че това си е много неприятна атака с фрагментирането. Да фрагментираш достатъчно много пакети, да започваш нови коннекшъни с фрагментирани пакети и на практика всеки един рутер да си, по пътя да си да си запазва буфери за останалите фрагменти, пък вие да не пращате повече фрагменти. Така, по принцип в IPv6, въпреки че нов протокол, домислен, измислен, преизмислен и така нататък, ми security не е преправено, не е добавено, т.е. IPv6 от гледна точка на сигурност си е IPv4 и няма някакви допълнения. Все пак отгоре върху IPv6 може директно да носите IPsec и в IPsec да носите примерно TCP, UDP и така нататък, т.е. с това да си гарантирате сигурността. Това е зависи от имплементациите. Значи имаше проблеми преди години с точно Mutual Discovery-то при IPv6 и как ти кажа, принципно повечето имплементации се създават таблица с мутълтата за съответните пътища. Самите хостове. Да, това е друго нещо. Аз затова казах, че атаката с фрагментацията остава, но остава само в хостовете, като да, в хостовете вече имаш и малко по-нова атака. Тя е да му пълниш таблицата с мътъл листите, като имайте предвид обаче, че това не е кой знае какъв проблем за хоста, защото той просто ще направи ново Mutual Discovery, ще си научи информацията и ще го изпрати пакет. Но е възможна атака. Не казвам, че е невъзможна, просто е малко безмислена. Има къде е по-лесни. Въобще, сигурността на IPv6 е оставена на по-горните слоеве, каквото било в IPv4, същата супер дем сърбаме и така нататък в IPv6. Така, ICMP остава като възможен протокол за IPv6. ARP е изчезнал, но ICMP си остава, защото все пак ни трябва по някакъв начин рутерите да казват пътя на тук прекалено голям пакет, не мога да рична и така нататък. Всичките неща, които имаме в IPv4 ICMP, ги имаме в IPv6 плюс още няколко IPv6 specific messenger. Не съм ги вадил както ви ги извадих за IPv6, защото как да кажа, не знам дали някой от вас скоро изобщо ще види IPv6, че да види специфичните кейсове. Така, интересното е, че нямате broadcast. Съответно, като нямате broadcast адреса за вашата мрежа, е малко странно как ще се обадите на абсолютно всички хостове във вашата мрежа, за да може да проверите и да се обадите да питате за DHCP. Нали така? И в IPv6 се използва мултикаст, а не broadcast, като имате специфичен мултикаст IP адрес, който ви е local мултикаст, и когато изпратите пакет към него,
това ви е с едно broadcast адреса за IPv4, но това е мултикаст адрес. Тоест след едно известно време, не след едно известно време, а всеки един от хостовете в мрежата може да каже, че не иска да получава тази информация и просто, въпреки че е пристигнал пакета при него, просто да не го чете. В същия момент, тъй като това са мултикаст адреси, трябва да се има предвид, че тези се конвъртват до MAC адреси, мултикаст MAC адреси, т.е. когато изпращате към мултикаст IPv6 адреса, драйвера, който изпраща информацията по етернета, ще направи мапинга от мултикаст IPv6 адреса да ви направи мултикаст MAC адрес. За да могат всички свичове по пътя да ви го изпратят съответното нещо. Съответно, вие можете на свича да филтрирате този мултикаст MAC адрес и да филтрирате целият този трафик. Имайте го предвид. Това е важно, защото с IPv6 може да има ситуации, в които вие не искате този мултикаст да стигне до вашата машина. Така, интересното е, че IP адресите ви в IPv6 по принцип се генерират от MAC адреса ви, т.е. взима се MAC адреса и по негово подобие ви се прави IP адрес. Друго интересно нещо е, че тъй като са 16 битови числа и знаем, че там имаме буквичките от A до F, не е така, има хора, които много се кефят на да си правят IP адреса като дума. Има известни IP адреси, като например DAD и разни такива, нали? DAD и нали, как се сетите от тия буквички, които имате на разположение, си направите някакви думички, може да си поръчате, си купите точно тези IP адреси, точно IP адреси с тези имена в началото, с тези буквички в началото и вие да си правите каквото си искате с останалите 64 бита, не, да ги нарежете както искате, за да си правите думички. Много интересно, много е весело, защото ако се сетите за лид азбуката, не, с числа и букви, е сега това като комбинирате и стават разни много весели имена на IP адреси, които се помнят даже и много лесно. Това прави по-интересно IPv6, отколкото IPv4. Освен това, имате в IPv6 имате директно залегнал механизъм за как да проверите дали един IP адрес в момента се използва. Това ви е също като Gracious ARPA в IPv4, как, когато ми обясних за Windows, как се изпраща първоначално един ARP request и ако никой не му отговори на този ARP request, тогава дига е това IP. И същото нещо в момента го правят и Linux-ите за дигане на IP с ни тъпи скриптове. В моят случай аз директно махам тия глупости. Някой взел IP-то да си мисли, че си взел IP-то и това е. Но в IPv6 това нещо се случва като вашата машина изпраща един мултикаст IPv6 пакет, който би трябвало да стигне до всички машини и чака отговор. Ако никой не му отговори, той знае, че този IP адрес е свободен и казва, аз ще си го дигна този IP адрес. И с това нещо приключва намирането. Сега тук трябва да се замислите какво се получава в тази ситуация. Значи, аз искам да се дигна 25-ти адрес от моя след 64 префикс, който ми е дарен. И питам в локалната мрежа кой има е този IP адрес. И от другата, тъй като всички в мрежата трябва да го видят и този пакет, е там някой човек видял пакета и решава да отговори за него. След това аз казвам, добре, аз ще се дигна 26-ти IP адрес. И пак питам. И от среща пак ме отговарят. И изведнъж се оказва, че така е направен IPv6 протокола, че е изключително лесно да отговаряте за абсолютно всички реквести и изведнъж веселата част е, че никой не може да се вземе IP адрес, освен ако не си го сетне сам административно, без да се направи този реквест да се провери дали IPv6 адреса е заед. Което е много тъпо, но примерно под Windows нямате възможност административно да се сетнете IPv6 адрес.
онова, дето се казва статик или какво си IP адрес в Windows, в IPv4 е статик до някъде, в IPv6 е изобщо не е статик, защото винаги се прави първо дали този IP адрес е зает. Имплементация. Не, замислете се сега. Искам да ви прекъсна връзката на телефона. Да, лесно е. Стига се във същата IP мрежа. Да, лесно е. Даже няма нужда да ви режа от лавлеса. Просто ще ви платя всички. Ще ви отговарям на всеки един ваш пакет. И няма да ми изисква да ви фудя, да си натварям лавлеса, на който шерваме с вас и така нататък. IPv6 изведнъж става магически тъп. Следващата стъпка е с конфигурацията. Е, там какви простоти има. Просто... Значи, започваме с това, че повечето имплементации по RFC казват, не, следват RFC-то и RFC-то казва, че когато рутера изпрати информация за сесия, след малко ще ви обясня за тия неща, но рутера, когато ви изпрати информация, че има нов рут, вие трябва да си го запишете и да знаете локално, че... тези IP-та са reachable locally е тук, или тези IP-та са reachable през този рутер. Първото нещо, което тук веднага трябва да ви хрумне, е, че щом рутера го изпраща и щом се намирате в същата физическа мрежа, никой не му пречи да спувне IP адреса на рутера и да ви изпрати в, на мултикаст адреса информация за това, че дефалт рута на всички вече няма да бъде дефалт рута, който е на доставчика, а ще бъде вашия много хубав компютър, който иска да стане main, да middle на всички в мрежата. И е много лесно. Изключително лесно. И следващото нещо е, трябваше да направя впечатление, че компютъра научава за даден рут и си го записва локал. А сега си представете, колко ще са заделили тия хора за рутинг таблица на хоста? Не е много рано. Всичките имплементации на Windows съфърват от това нещо. Може да му спрете интернета на този човек, ако той разчита на IPv6. Може да му спрете IPv6, като просто го напълните с false routing advertisements. На практика, вие му добавяте, може да му пълните колкото си искате и така мрежи. Никой няма да ви спре, а и хоста по никакъв начин няма да го спре, защото по ръфата трябва да ги приеме, а имплементацията малко тъпичка да, не решава този проблем. И в ръфацато този проблем не е все още адресиран, т.е. не е казано, вие ще пазите този рут 15 секунди. То дори да го паш 15 секунди, имате абсолютно същия кейс, който е с флудането на MAC адрес таблицата на свича. Просто ще флудите достатъчно, то тък му излезе някой рут, айде още един мазъщит. И другото интересно е, че като ги напълните, дори да чака 15 секунди, той ще пада по един, по два там, по колкото са му влезли наведнъж. И вече ви трябва да вкарате само по толкова наведнъж, а не всичките в начало с първата атака. Тоест, много лесно може да съборите и Windows, и Linux. Тия проблеми ги имаше в FreeBSD за първи път, не, там са забелязани за първи път, просто човек е решил да пробва, ами какво ще стане ако го тествам на Linux, на Windows, и не, да кажем, че в BSD и Linux са измислили някакви фиксове, хората от Microsoft не ги е без за тия неща, те са над тая работи. Това е следващия проблем. Освен това имате... Recursive DNS advertisements в момента ми излиза от главата какво беше, забравих. Но ще ви кажа за редирект. Ще се върна спокойно. FireC, няма въпроси. Следващото нещо са редиректите. Спомняте ли си ARP редиректите, за които говорихме при ARP протокола, където един рутер може да каже, че има по-хубав рут за предаване на информацията, а не този, който се използва в момента. Ами, имате абсолютно същото нещо в IPv6 и готиното е, че вие може да го спуфите. Проблемът е, че за тези неща няма лесен начин да ги филтрирате. Тоест, IPv6 за мен представлява много по-голям security риск и много по-голям security проблем в една локална мрежа, отколкото IPv4, защото да кажем, че след първия ARP мога да му кажа на... Има девайси, които след като се направи първия ARP, се намери гейтуея, съответния компютър, могат да му забранят ARP-а. И повече да не може той да изпраща ARP пакети. При IPv6 такива функционалности все още няма по девайсите.
и е проблем. И съответно, вие трябва да си мислите как да го правите, как да ограничавате физическата свързаност между всеки един клиент и рутера, така че рутера да решава дали да ви пусне или не. Не, за да не може да изпращате мултикаст пакети в цялата физическа мрежа, т.е. вилани от всеки един компютър до рутера вече стават горе-долу задължителни, за да може да направите добра сигурност. Или ЕАП, което вече осложнява сетъпа на мрежата ви драстично. Да. Добре, нали вече нямахме ЕАП? Нямаш ЕАП. Обаче имаш Neighbor Solicitations, се нарича, и имаш IPv6 Redirects, които са на практика се използва Neighbor Solicitation, което е просто тестваш ARP пакет, само че вместо, тъй като нямаш ARP, това цялото е вкарано вътре в IPv6 протокола. И просто имаш възможност да изпратиш Neighbor Solicitation. Payloada на IP пакета ти казва за къде трябва да отидеш. Готиното е, че като нафудиш достатъчно една машина, тя ще повярва и ще си смени рутинга през тебе. Тоест, в момента имаме три възможни варианта за main-in-the-middle атаки в IPv6. Едната е вие да изпращате routing advertisement, с които да казвате, че вие сте default gateway. Втората е да отговаряте на routing router solicitation. Това е когато искате да си намерите default gateway в IPv6. Аз това пропуснах да го спомена. Когато машината ви се стартира, не бръгнали сте си кабела, в този момент софтуерът на вашата машина изпраща един пакет в мрежата към мултикаст адреса за съответната локал мрежа и казва има ли тук рутер да се обади да ми каже кой е? И след това рутерът отговаря с това съм аз, това ми е IP адреса, през мен може да изпращаш за ето и тези мрежи или може това да ти е default gateway. Съответно, вие ако отговорите преди рутера, искам да ви кажа, че освен, че веднъж пита, машината през известно време пак пита, съответно, дори тя вече да е имала default gateway, няма абсолютно никакъв проблем да го смените, разбирате. Просто пращате, отговаряте, не? Виждате колко се питат и вие отговаряте. Така, готиното е, че по принцип, ако една машина виде, имате една физическа мрежа и те затова използват мултикаст, а не бродкаст, ако една машина попита има ли рутер в мрежата, друга машина, ако в момента види този пакет, че някой друг пита за има ли рутер в мрежата, но знае, че сега и на нея е дошло време да попита, тая машина няма попита, просто ще изчака рутера да отговори, като апдейтни таймаута, базирано на този пакет, дето го е видяла сега. Което е готино, защото вие на практика вече няма нужда да фулите мрежата от всички машини да питате има ли рутер, има ли рутер, има ли рутер. Ами една като попита и всички други знаят, че вече е попитало на мрежата и изчакват да се появи рутер. Само че, както казах, вие ако изпращате пакети, които са преди отговора на рутера, просто и лесно. И третия вариант е с редиректи. В момента да му изпратите редирект, по-добрия път, нали, е през мен. Много е хубаво да кажете, по-добрия път е през мен. Привеше се заедно става толкова приятелски настроен към всички, които искат да атакуват мрежата, че просто много ми опиша. Аз като четох първия път с RFC-тата, това беше мисля 2006 или 2005 година, много се смях върху тия неща. Сега ми е още по-смешно, вече може би по-към тъжно, но надяваме се в бъдеще да измислят по-добри варианти и малко сигурност да помислят върху IPv6. Stateless Address Auto Configuration, това е нещо, което е за когато нямате DHCP в мрежата, когато искате да имате IP-та, link local адресите, те се генерират, както казах, базирано на MAC адрес. В момента, в който се генерира, преди да ви се асайне, трябва да се направи проверка дали има дупликет IP в мрежата. Разбрахме каква е атаката там и след това се асайнва съответния IP адрес на локал машината. След това имате това нещо, което е веднага след това вашата машина
почва да слуша за router advertisements и тези router advertisements могат да бъдат за global префикса. Global префикса не е за целия интернет, дефалт рута ви. Могат да бъдат те включват, освен на global префикса, могат да включват само някакъв частичен по-малък advertisement, т.е. може да получите, вашата машина може да получи рутинг advertisements от три отделни машини и едната да бъде с строго специфичен рут, който е примерно за някаква след 64-ка и да има, което се смята за строго специфичен рут в IPv6 или да имате друг, който да ви е за global префикса за default gateway и трети за още една строго специфична след 64-ка. И така вашата машина ще научи три рута и тя ще ги следва тия три рута. И вие, ако не му кажете излично, че искате абсолютно всичко да минава през default gateway, което става ръчно, вашата машина винаги за строго специфичната мрежа ще минава през една друга машина. И готиното е, че примерно, като ако направите атаката по този начин или вас ви атакуват по този начин, вие като пуснете пинг, примерно до Google или до DBG или там, каквото проверявате вие за пинг, се оказва, че пинга ви се минава през правилния гейтвей. Точно. Само, че само за вашия офис минавате през още един рутер, който се оказва на машината на съседчето. И това е много фъни, защото никой няма да си погледне рутинг таблицата локали, когато знае, че той има само един default gateway. Или поне малко хора ще погледнат, а хората, които гледат на Windows, може изобщо да не забележат за строго специфичната мрежа. Особено ако направите да агрегирате това нещо, т.е. да не дадете слеж 64, а да кажете, ще дадете слеж 48 мрежа. Ще давате, при което и вие не давате целият IPv6 спектър, вие давате просто за тия скромните слеж 48 IP-та, давате вашия гейтвей. И то човека, ако не са замислени, не загледа, плюс това IPv6 адресите не са по-дълги, по-нечетими, хората не ги гледат. Това е съвсем човешки проблем, който е на лице, няма да забележите за такова нещо. При което се оказа, че вие постоянно трябва да гледате кой ви отговаря и за какво ви отговаря и какво ви дава на вашата машина, за да сте сигурни, че някой не сменя просто е така настройките на мрежата да ви прекара вашия трафик през него. Досадно, но факт, вие трябва да го правите това нещо. Освен това, в Router Advertisement-а има допълнително информация на Layer 2 адреса му, мъталото на този рутер. Сбежете, че мъталото го нямаше в ARP в IPv4. В IPv6 хората се сетили, че е много готино всеки хост в локалната мрежа да знае какво е максимум мъталото, поне на първия рутер. Там да не се проверява, направо да проверяваш нататък. Initial TTL. Сега тук забележете Initial TTL. Това означава, че рутера може да каже кой ще бъде максималният TTL на пакетите с един рутер advertisement. Ами, представете си, че аз искам да ви кажа, че да ви саботирам нещо. Не искам да ви... няма да е едно. Ще слагам TTL примерно на 2, на 3, нещо такова. И съответно, вие винаги ще изпращате пакетите с TTL 2-3, но ако минавате през 4 рутера, ще се получи още на 3-я рутер, даже веднага ще ви спре това нещо. И много малко хора ще се усетят да погледнат TTL. Това е друга атака, която е ултра проста, трудно забележима. При дебъгинг, когато твоята Wireshark, T-Speedump и така нататък, колко от вас са гледали в IPv4 TTL? Тия неща се гледат обикновено като залупиш някоя мрежа, нали? На кой ти връща първи TTL грешката и се чудиш на какво става. И странното е, че вие получавате грешка time to leave exceeded от третия, четвъртия хоп в мрежата. Не по пътя. И ще се чуете какво става. Дори пинга ще ви връща TTL time to leave exceeded. И става е, че една сложнотия. Така, това за Managed Yada, това са стейтове, типове Routing Advertisement, защото в IPv6 някои от Routing Advertisement-ите се използват и за Routing протоколи. Тук имаше още някакви неща, не съм ги запомнил. Извинете за това нещо, просто не съм се сетил. Така,
Някакви въпросчета дали има в IRC? Няма въпросчета в IRC. Значи, продължаваме с проблема. Така, имам 30 минути, достатъчно. Принципно, трябва да сте наясно, че в момента IPv4 адреси почти няма. Не, да си купиш някакви, не, примерно, аз в момента трябва да си купувам една /19 IPv4 адреси и това е изключително тегава процедура. Аз си купувам IP-та в момента от LACNIC, не, Латинска Америка, за да мога да взема IP-та. Другия проблем е, че примерно, ако искам да се взема /24 адреси от Европа от LIPE, не мога, не, питай ги, молих се, пари ще ви дам. Не. Мога да си купя от някой, дето продава, ама те искат да след 24 мрежа $2000. Това е някакво безумие. И много дълго време ние ще си останем с IPv4 адресите, защото имаме 99% от софтуера ни е писан за IPv4. И съответно има много време, докато мигрираме от IPv4 към IPv6. Обаче, тъй като са две отделни селени, както казах, IPv4 отгоре, IPv6 отдолу, нямаме... Няма избор, ще трябва да мигрирам. И хората се сетили, че трябва да се мигрира. И, за съжаление, не един човек се е сетил, а има близо... Минимума, за който аз знам, са 15 различни начини да тунелираме IPv6 over IPv4 или IPv4 over IPv6. Тук сме решили да се спрем само върху три варианта на това нещо, защото ако тръгнем само това нещо да ви говоря, няма да стигна сигурно целия курс, не, само за тия глупости. Идеята е проста по принцип. Имате тунели, които директно ви тунелират софтуер, който директно ви тунелира IPv4 адрес през IPv6 адрес. Ситуацията е, че вие имате IPv6 адрес, обаче искате да достъпите ресурс, който е достъпен на IPv4 адрес. И на практика един вариант е да стигнете машина, която да ви един вид натне IPv6 адреса към някакъв IPv4 адрес и с него излизате към IPv4 машината. Другия ви вариант е тередото, което ви дава пък обратното нещо. Вие във вас имате IPv4 свързаност. В интернет има разпръснати много тередо релеи. И тези релеи на практика имплементират и IPv4 и IPv6. Вие изпращате IPv4 адреси, изпращате трафика си по IPv4 към тередо релея, а тередо релея оттам нататък ви асайнва един IPv6 адрес и този излизате в IPv6 мрежата през този IPv6 адрес. Другия вариант е да предавате IPv4 вътре в IPv6, все едно това ви е тунелирате целия Ethernet, все едно. Като го предавате ни Ethernet фрейм заедно с IPv4 адреса. Тези тунелинг технологии ги има в различните дистрибуции, различните мрежови оборудвания. Имайте преди, че тъй като има, минимум казах, 16 имплементации за тунелиране, всяка една от тях си има своите проблеми. И аз съм направил една извадка, съм проверил, че в момента има 36 бъгави тунели в Cisco, в Juniper, в FreeBSD, в Linux кърнела. И така, трябва да наблегна за Linux кърнела, защото всичкото Android е Linux кърнел. И трябва да ви кажа, че Android рядко си апдейтват кърнелите. Това означава, трябва да излезе изцяло нов Android, нова версия, не. Точка еди, какво си е? Следващото, 5, 6, там не знам какво е в момента, че да ви кажа какво е следващото, но идеята е major release, за да сменят кърнела. И се казва, че тези проблеми, дето ги има в тунелинг технологията, или изключвате, за да не я ползвате, или ще го имате до момента, в който не си подмените кърнела изцяло. И стават много проблеми. Тоест, това, че не ви се апгрейдва често кърнела на операционната система, си е проблем от гледна точка на такива имплементации, които са свързани директно с ниското ниво, работата с тези протоколи. Проблеми, да, имаме. Някакви въпроси, ако имате, да.
Да. Защо да е... Значи въпросът е, прива си проблем ли, това, че MAC адресите участват в IP? Ми участват само в Link Local по принцип. И в другите участват и в избора на кои бяха Local и Unique адресите, тая /8, която е за административните, не тия деца, еквивалента на RFC 1918, но уникалните. Какво? FC 000 ли бяха? Две, няма значение. Идеята е, че в тях също участва MAC адреса, защото базиран на MAC адреса и там някакво рандом число се избира локал адреса, който ще ти се даде. И там има една проста формулка, която не... Там обаче тя се има преди, че това зависи дали администратора ще го ползва, защото това не е изцяло. Това е сол как администратора си асайнва IP адресите и ги генерира. Не е изцяло софтуерно, както е с Link Local. Ами, проблемът ти е следния. Имаш апликейшн, който в момента работи изцяло на IPv4 и те притеснява какво ще се случи, когато изчезне IPv4 или не кажем не изчезне, просто мажорите от девайсите вече са изцяло IPv6. Значи, в момента за да достъпиш твоя IPv4 апликейшн, ако хоста, който го достъпва е с IPv6 в момента, само по IPv6 и се опитва да достъпи IPv4 мрежа, трябва да знае, да има тунел, как това нещо да го достъпи. И на самия хост трябва да той да е конфигуриран, през коя машина ще излиза за, към твоя IPv4 софтуер, т.е. не за към твоя специално, по принцип трябва да има тунел към машина, която да прави V6 to V4 мапинг. И тогава, когато той излиза с това IP от тая машина, на практика той винаги при тебе идва с едно и също IPv4 IP. Проблема на това нещо е, че принципно то проблема на всяка авторизация, която е вързана изцяло само по IP, е, че това IP то не е уникално за един клиент. Това IP на практика зад него могат да стоят 10 000 клиента. НАТА, още не сме стигнали да го обсъждаме това нещо, но Network Address Translation дава възможност зад една физическа машина да сложиш колкото си искаш физически други машини, като това го прави за съответните протоколи. Сега като си говорим за TCP, като приключим с TCP-то, ще ви обясня точно как стоят нещата с НАТА и как това нещо улеснява цялата работа там. Освен това имате и другия кейс в IPv6, машината, която ви дава мапинга от IPv6 към IPv4, може да мапва и 10 000 IPv6 адреса към само един IPv4 адрес. Тогава означава, че ти, както си алалнал това IP, от който излиза е този човек, си алалнал 9999 човека с него. Значи, ами когато се прави преноса обикновено, просто ти вече помниш и IPv6 адреси, защото веднъж когато имаш IPv6, софтуера сам ще реши, като по принцип всичкия софтуер, който се пише за IPv6, се пише по много готин начин да префърва IPv6, т.е. ако се направи DNS заявка към твоя сайт
И DNS-а върне A запис, което ви е IP, и AAA, което е IPv6, апликейшъна ще се избере да достъпи апликейшъна от срещната програма през IPv6, а не през IPv4. Което означава, че ти ако си си направил да хендълваш IPv6, ще работиш. Ако си го направил да хендълваш IPv4, тъй като той така или иначе ще трябва да излезе през IPv4 някъде, ти си работиш по същия начин. Аз съм работил на АЗГИ. Буквално се спомням какви издаване на класият, които хардкодват IP адреси, защото сме се разбрали, че той си купил, ще продължава да ги използва за 10 дни на тебе. И иска да съм IP адреса, не на думи. Не знам защо, но така си иска. Но това си е изцяло проблем на софтуера, не е проблем на протоколите и така нататък. Не, обяснявам го пак. IPv4 и IPv6 са напълно различни протоколи. Ти, ако нямаш имплементация за двата, имаш само за единия, очевидно. И правиш каквото има в този единия. И в случая, когато имаш IPv6 и IPv4 заедно, IPv6 адресите, които ще достъпват през мапнато IP, някъде през някой, който е тунелирал V6 към V4, или IPv6 адресите изобщо няма да те достъпват, защото няма тунел, както е лично. Това е. Да. Като ти, ако апликейшън ти поддържа само IPv4, получаваш само IPv4 и това е. Така, други въпросчета за IPv6? Нямате въпроси? Така, има нещо, което аз пропуснах със сигурност и трябва да видя къде го пропуснах. Хоп бай хоп, нямаше някъде. А, хоп бай хоп, то било първото, пък аз забравих да го обясня. Да, усетих сега, че има нещо, дето съм пропуснал. В IPv6 нямате възможност да направите source routing, обаче имате хедъри, допълнителни сет IPv6 хедъра, които са за routing. Имате и друга ситуация. В IPv6 нямате don't fragment или fragment битовете, които имате в IPv4. Обаче, ако искате всеки път, когато един IPv6 пакет минава през някой рутер, рутерът да обърне внимание и на следващите хедъри, освен IPv6 хедъра, трябва задължително да използвате, ето е то hop by hop хедър, който добавяте след вашия IPv6 хедър, т.е. и тук е така. И тук е така, трябва да се добави то hop by hop. Това нещо за какво се използва? Идеята на това нещо е всеки един рутер по пътя да обърне внимание на следващите хедъри и това нещо може да се използва, когато използвате примерно Jumbo Frames. Jumbo Frames в IPv6, V4, там ви споменах, че са колко бяха 6000, 9000 байта и така нататък. Еми Jumbo Frame, еквивалента на Jumbo Frame в IPv6 е по-големичък, не, до към 4 гигабайта. като това нещо, за да може да се имплементира, трябва рутера да поглежда следващата информация, за да знае, че вие ако не кажете на следващия рутер, погледни тоя хедър, за да знаеш колко информация да проверяваш, последващата информация, която идва, тя няма да има IP хедър, рутера веднага ще дропи. Това е проблем. И за да може да кажете на рутера, аз сега ще изпратя 4 гигабайта. не казвам, че това го има на практика, просто теоретично не е направено така. За да кажете на рутера, е тук ще идва е толкова информация, използвате това hop by hop хедър допълнителен. Интересното с този хедър е, че има много интересна и лесна атака за това нещо. Трябва да ви напомня за атаката на свичовете, която беше да накарате свича Core CPU-то му да се претовари и да забие целия switch. Абсолютно същото нещо го имате с hop by hop, само че на рутерите. Сега, какво се оказа, че виж атакувате на рутер IPv6 имплементацията и целият рутер ще спре. Няма да спре само IPv6 хендлинга му. И интересното тук е, просто трябва да добавите достатъчно много hop by hop хедъри,
и да добавите, да изпращате достатъчно много IPv6 с hop-by-hop хедери, които ще вземат ресурси някакви на машината и такива, които ще имат нужда от допълнителна обработка. Сега няма да ви казвам, защото не съм ги чел останалите, но след hop-by-hop може да имате доста други варианти и като навързите достатъчно е такива, винаги да краснете един пакет с достатъчно hop-by-hop хедери в него, така че да има задължителна работа, всички дотери по пътя до там, където атакувате, ще имат това проблем с обработката на това нещо и може да ги съборите. Някъде ще може да се справят, някъде не, тъкно ще видите никой резилиен доставчик. Атаката е даже много неприятна, защото ако един успее да я обработи и фолуапне пакета нататък, следващия може и да не може и така по двама, по трима заминават, може и по повече. Пак, интересни е такива, това е недомислици според мен в протокола, защото хем ви дават, развързват ви ръцете да направите някакви много сносни неща, обаче като го погледнете от другата страна, как може това да се експлоатне, и ви бават майката от всякъде в нас. Така, файът си още няма въпроси. Аз имам още 20 минути, аз не искам да ги губя и мисля да ви обясня TCP. Ако нямате IPv6 въпроси. Ми, добре, що няма въпроси, да, отивам и отварям TCP, IP. Така... Презентейшън не е така, слайд 2.10, да си TCP 1. Така, предупреждавам, че не съм гледал тия слайдове, не очаквах толкова набързо да го мина IPv6. Така, TCP протокола, важното нещо е, запознахме ви вече с UDP. UDP беше много простичък протокол, който ви даваше само портове. И цялата идея на този протокол беше да ви даде възможност да направите повече от една тръба между две машини в интернет. Обаче тя не е баш тръба, защото на практика от двете страни на всяка една машина, това се получава UDP е по-скоро като пощенските кутии на всеки един вход. Те ви дават възможност да нямате една пощенска кутия на входа или да ви пускат всичкия спам отдолу под вратата на входа, ами да има за всеки един апартамент по-отделно да пускат спама. Абсолютно същото нещо е с UDP, нали? Имате просто повече пощенски кутии вече от двете страни, в един блок и в другия блок, и така почтальонът взима писмото от едните и го носи от другите. Това обаче точно казано е, почтальонът взима едно писмо. Имате само един пакет и нямате последователност на пакети, не знаете информацията как пристига от другата страна. Ако сте изпратили 2-3 писма, не знаете кое първо е пристигнало от среща, не знаете дали е успял изобщо почтальона да ги достави, защото почтальона не се е върнал ни като писмо с обратна разписка и да ви остави разписката за съответното нещо. Освен това, няма някакъв flow control механизъм, т.е. ако вие затрупате почтальона с да кажем два големи чувала с писма, не се знае на почтальона дали ще вземе два чувала или две писма. И колко от тия писма ще отидат на практика до дестинацията и кога ще пристигнат и така нататък. TCP от друга страна е Connection Oriented Protocol. Значи, когато говорим за TCP, повечето хора казват, ние говорим за connection, за връзка между две машини в интернет. Тоест, TCP ви дава абсолютно същото нещо като UDP, дава ви портове, дава ви мултипъл пощенски кутии, но ви дава и още информация. Сега, първо, за първ път протоколът е дефиниран 81-а година. Документацията му е от 81-а година. На практика, първата му имплементация в Berkeley Unix е 83-та година, т.е. това нещо на 30 години. И интересното е, че малко по-късно, когато се поразраства мрежата, изведнъж се сещат хората, че трябва да имплементират и едно нещо, което се нарича Congestion Avoidance, Congestion Control и допълнителни апгрейди, 11 000 вече на TCP. Тук сме описали три ръфъцата, които задължително ходят с първото 793. Така.
Аха, да, правилно това твърдение тук. Важното не е, че първо създаваме една връзка и второ може да установим. Вече когато изпратим три писма от нас до баба ни, се оказва, че бабата ще получи писмата точно по начина, в поредността, в която ние сме ги изпратили. Освен това, бабата за всяко едно писмо ще ни изпрати обратна разписка с поредността, в която ги е получила. Което вече означава, че имаме ясно как пристига информацията и може да го приемем като, да кажем, вземем една кана с вода, разсипаме в 5 чаши и номерираме чашите и ги изпратим по пощальона. В TCP, сега това си към хедъра, после ще ви обясня тия неща тук. Къде ми е хедъра? Така. В TCP имате Source Destination порта, това е същото, което имахте и в UDP. Имате чексума на пакета и след това имате тия sequence номера. Сега тук има едни странности. Sequence номерата са номерата, които вие сте написали на чашата, които изпращате. Чексумата ви гарантира, че чашата е пълна, без да се е променил контента и е стигнала до бабата. И освен това, acknowledgement number е когато бабата връща писмо, обратната разписка, тя е едно към едно същата като това, което вие сте изпратили, само че там пише кое е пристигнало. Трета чаша пристигна, втора чаша пристигна, първа чаша пристигна. Вие можете да разберете всеки един пакет, който е пристигнал от другата страна, кога е пристигнал. Така, сега ще се върнем на този хедър с мъничко. Така. Затова, когато говорим за TCP, по принцип казваме, че има поточен трансфер, че имаме някакъв connection, имаме надежност заради тия sequence номера и тяхното потвърждение всеки път. Знаем, че това е надежно. Всеки път, когато даден пакет се изгуби, ние знаем, че той се е изгубил и знаем да предадем само тази информация на ново. Освен това имаме flow control. Flow control е имплементиран по малко странен начин, но идеята му е да може да решите, че много отваря на мрежата и поради тази причина да запрете за мъничко да предавате информация. Така. Мултиплексиране. Не знам какво сме имали предвид с това нещо. Така, на практика TCP вече идва в TCP и UDP са протоколи, които са над транспортния ни слой. Те създават сесия. Те се водят в сешен слой. И това, което се вижда тук е, ние имаме някакъв HTTP клиент, да кажем браузър, който трябва да предава през TCP. TCP му дава възможност с портовете си да предава информацията сигурно, надежно и да предава все едно една цяла връзка. IP ни дава адресацията, Ethernet ни доставя до следващия Ethernet девайс в мрежата, рутера ни предава информацията по IP до където трябва и стигаме обратно до съответния девайс и наобратно деенкапсулираме всичко. Тоест, първоначално от едната страна разцепваме информацията, така че да влезе в остатъчната част от IP пакета, която не е заета от TCP хедъра. Добавяме TCP хедъра, добавяме IP хедъра, добавяме Ethernet фрейма и спрашваме информацията. От другата страна махаме Ethernet фрейма, махаме IP-то, махаме TCP хедъра и получаваме информация. Малко махане става повече и добавяне, но ето е, на практика забележете, че тоя Ethernet хедър, дето в началото го гледахме, той се намалява, кога ще, не цейка, кога ще остави място за данни. Така, принципно TCP се използва за абсолютно всяко нещо, което му трябва да установи цялата ръба. Един мъркуч в интернет, за да е сигурен, че това мъркуч е за него само и да могат всичките девайси по пътя да предават водата по този мъркуч без прекъсване. Много, почти всичко работи на TCP на практика в интернет. Много малко протоколи използват UDP. DNS е само един такъв пример. TCP е на практика стандарта за всички апликейшени, които искат да могат да си говорят заедно с
заедно два апликейшена да си говорят, все едно отваряте файл. Не, той има постоянно се чете, не, той има продължителност, не, знаете му край и така нататък, за да може да получите близка, не същата, но близка функционалност. Това може да го постигнете само с TCP, SCTP или май само това. SCTP няма да го говорим в момента. Така, по принцип и в UDP и в TCP имате статус на порта, който се използва. Тоест, имате source и destination портове, като source е порта, от който вие тръгвате. Destination порт е порта, на който трябва да пристигне вашия пакет. И статуса на съответния порт може да бъде closed, което означава, че никой не слуша за пакети на този порт. Актив, в момента този порт се използва, но той не слуша. Той се използва, за да предавате информация. Или може да имате listen, в който пък порт е отворен и вашия application слуша за информация. И имате receive, в който вашия application в момента получава информация, не е задължително преди това да е слушал, не е точно казвам така, не е задължително преди това да сте знаели, че на този порт ще получавате информация. При TCP стейтовете са много повече. Там имате едно нещо, което се нарича Freeway Handshake, сега ще го видим. Но преди да продължим нататък, нека разгледаме още хедъра. Така, тук имаме Source Destination Port, Sequence номерата. Това ви обясних нещо, номера, който вие сте си избрали, нали, да почнете примерно от 15, да номерирате чашите и да ги изпратите. Acknowledgement е номера на съответната чаша, която е пристигнала от среща, ви я потвърждават. Следващото нещо ви е header лента, което е големината, нали, не само на header-а ви. Тук имате header лент, заради е тая част на опции. Така, след това имате едни 4 бита, които са запазени. И след това имате типовете пакети, които могат да се изпращат в TCP. Така, сега ще ви кажа тия, които със сигурно знам наизуст, от тук мога да ги разпозная. Имате SYN. Това е, този флаг се сетва, за да може да кажете, че това е за пръв път изпращате пакета, съкръщението е от Synchronize. Изпращате пакета, искате да се синхронизирате с отсрещната страна, изпращате пакета с дигнат този флаг. Имате FIN, което е, каза, че искате да приключите връзката с отсрещната страна, при което на практика вие само дигате и този флаг и когато пристигне пакета от другата страна, съответната сървъра знае, че този connection ще приключва и се ми преминава в друг случай. След това имате Reset. Reset означава, връща ви се такъв TCP пакет, в който ви казва, че отсрещната страна е спряла да слуша на съответния порт, примерно. Съответно, вие трябва да си ресетнете connection, т.е. да спрете connection към... да спрете да изпращате пакети, защото няма смисъл. След това имате Push. Първо да кажа за ACK, което е Acknowledgement, т.е. този флаг се вдига, когато вие отговаряте, примерно, аз ви изпратя SYN пакет, Synchronize, и след това вие ми отговаряте с Acknowledge, и идеята е, че когато аз изпращам Synchronize, да кажем, си избирам sequence номер 1, и вие, когато ми отговаряте за този пакет, вие си избирате sequence номер пак 1, примерно, обаче ми отговаряте, че Acknowledge-вате sequence номер моя 1. Разбирате? Примерно да кажем, аз съм си избрал, изпращам ми пакет с sequence номер 1, не, sequence номер 15, и вие, не, просто съм си избрал рандом число, с което да стартирам, и този пакет е с synchronize флага дигнат, след това вие ми отговаряте, в което вие дигате acknowledgement флага, не, защото ми отговаряте, обаче вие си избирате sequence номер 32, примерно, но в acknowledge ми казвате, че ми acknowledge-вате 15. Sequence номер. И така става по-ясно. Нали? Освен това имате Push и Urgent, които не, така, Push е да кажете, че този пакет трябва да влезе сега,
да го вкарате вътре в стека. Това рядко се вижда. Имате urgent, което се използва, когато когато дигнете това флаг, колко от вас им се е случвало да напишат някаква команда на Windows, Linux, няма значение, и да искат да натиснат Ctrl-C. Това е, в момента, в който човек казва, да, много важно ми е това нещо да спре, не искам да продължа, не искам да ми форматира хард диска, не искам да ми изтрива информацията и така нататък, и вие натискате Ctrl-C. А сега си представете, че изпълнявате тази команда remotely, през някакъв терминал. Този терминал работи с TCP сесия. Вие, когато натиснете Ctrl-C, вашия софтуер, който работи на вашия компютър, знае, че вие наистина искате да прекратите нещо и съответно изпраща TCP пакета с данните, които казват ми прекрати, спри, моля ти се, информатирай тази машина, с дигнате това флаг urgent, което означава, че ако в момента в стека на опашката на TCP сесията има, да кажем, 15 пакета с данни, които трябва да се прочитат от апликейшена, който работи в момента, но пристигне 16-ти с флаг urgent, този 16-тия ще влезе преди тия. Не, тия няма да се дропнат, но ще влезе преди тия, за да може да стигне до апликейшена и апликейшена да хендълне това натискане на Ctrl-C от среща, разбирате ли? И да спре формата и да запазите машината, и да не си изтриете снимките и музиката и подното и така нататък. Разликата между urgent и push е, че push просто казва, че искате наистина да го вкарате в, допълнително вътре в опашката, а urgent не ще изпревари този пакет. Всички пакети на практика в опашката. Сега, другите два CWR и ECE, в момента без да им видя целите имена, не се сещам какво бяха, така че не искам да обяснявам там разни глупости. Следващото нещо е Windows. При малко се говорихме за Fragmentation. Windows е бройката пакети, TCP пакети, които вие ще изпратите, без да получите acknowledgement. И когато получите acknowledgement, този acknowledgement се смята за бройката пакети, които всичките са пристигнали от другата страна. Тоест, приемете, че имате Windows от 5. Това означава, че вместо на всеки един от тия 5 пакети от срещната машина да ви изпраща обратна разписка, вие ще получите една обратна разписка, която потвърждава, че от другата страна са пристигнали всичките тия 5 пакета. Поредността на тия пакети, как са пристигнали от среща, не е важна, поради простата причина, че имплементацията от среща ще си ги пренареди както и трябва, за да бъдат в пореден ред, когато ги дава на апликейшна. Обаче е важно просто да знаете, че всичките са пристигнали, за да знаете дали искате да ги изпратите или не. Така. Чексумата е ясна. Urgent pointer е свързан с pointer към информация, която трябва да се прочете. И опциите, силно с другия път ще ви ги обясня. След това имаме някакъв padding, за да завършим хедъра правилно. И след това имаме date. Така. Това нещо се нарича TCP State Diagram. Това са всичките статуси, в които може да бъде една TCP връзка. Следващия път ще ви ги обясня, защото наистина повече време отнема. Но искам да приключим днеска с най-важното за TCP, което се нарича Freeway Handshake. Freeway Handshake е прост механизъм, в който установяваме начинът, по който ние ще предаваме информация, за да сме сигурни, че това нещо, че информацията ни е поредна. Защо ни трябва Freeway Handshake? Защото ако аз почна да изпращам с Sequence ID 16 примерно, аз трябва да знам вие с какъв Sequence ID ще използвате за съответния този connection, който ще направим. Connection е нещо странно, аз съжалявам, че нямаме слайд за това нещо, но ще ви нарисувам тук една тръба и ще ви обясня какво е connection. Нека да го направя така, че на видеото да се вижда. Секунда само. Пускаме. Айде.
Така. Значи, приемаме, че това цялото тук ни е нашия connection. Connection на практика не е connection, т.е. не е една тръба физическа, която се създава, ами е информация от различни тръби, все едно. Само нека да сменим това да е стане зеленичко. Не това е. Фак. Така. Това тук да стане зеленичко, а това тук да стане синичко. Така. Така. Значи имате ето тази ситуация, в която зеленото се нарича един connection, синото се нарича друг connection. На практика това не е физическа тръба. Тоест вие не установявате една връзка, която ви създава физическа тръба. В тръбата ви е това нещо, което виждате тук, и информацията за всеки един connection е нацепена на пакетите, които вие изпращате. Съответно, за единия connection пакетите ви могат да бъдат разцепени така, а за другия connection по другия начин. И във всеки един пакет, затова е важно да имате информация кой след кой е, и затова ви трябва секвенс номерата, и освен това, затова ви трябва портовете, за да знаете, нали, това нещо за кой порт е, за кой апликейшън е. Защото иначе може да имате на един и същ порт да слушат две неща, обаче едното да слуша на TCP, другото да слуша на UDP. А да не ви казвам, че в IPv6 специално има ситуация, в която на един и същ порт TCP може да слуша два и повече апликейшна мога да слушат. Това е странност, която нито един кърнел не ви позволява, но спецификацията казва, че може. RFC-то ви го казва, че може. Така, и сега продължаваме нататък с Freeway Handshake. Значи това е нещо преди малко, което ви обясних. Клиента изпраща един пакет с SYN флага дигнат, при което казва sequence номера ми е HIX. Сървъра си избира друг sequence номер и той вдига SYN флага и acknowledgement флага, т.е. хем синхронизвате, хем acknowledgвате съответната информация, която сте получили от клиента, като sequence номера ви е Y, т.е. сървъра си е избрал съвсем друго число, а acknowledgement ви е X плюс 1, защото ви е пристигнал съответния ако съм си избрал sequence ID 15, то аз acknowledge-вам с 16, просто increase-вам с едно това. Защо се прави това? Ами за да може да сте сигурни, че от срещната страна са получили това число и вие вече всеки един от вас почва да инкрементва тия каунтери. Те са каунтери. Тук вие след това отговаряте, за да потвърдите, че на сървъра, че вие сте получили информацията от него, за да знае той, че вие знаете с какъв sequence номер ще ви изпраща той пакети. И вие acknowledge-вате, като вие отговаряте с дигнат само acknowledgement флага, вие си слагате X плюс 1 и Y плюс 1 вече той Y, който вие сте получили. Ясно? Винаги. А, как се избира самия начало? Така, това е интересното. По принцип, едно време просто се изпочваше от едно. Едно време, разбирайте, при 7-8 години спочваше от едно. Може би малко повече. След което обаче някои хора се сетиха, че има една много яка атака, която е да използваш пакет с дигнат ръсата флага. И аз мога да ви знам един пакет да получа от вашия connection, единствен пакет да получа от вашия connection, аз вече мога да преценя с какъв sequence ID да ви изпратя пакет, така че да ви дропе connection, защото не, дали на сървъра или на клиента ще го изпратя, няма значение, като се получи при съответния хост reset пакет за съответния порт с правилния sequence номер и acknowledgement номер, кърнела ще дропне connection. И всички нови пакети, които пристигат за това нещо, той просто ще ги игнорира, защото няма такъв connection. В текущите имплементации навсякъде sequence номерата и acknowledgement номерата се избират рандомни, някакво рандом число. Само че интересното е, че има research как да
предогазвате базирано на часовника на отсечната машина, на изпращане на пакети към отсечната машина и така нататък, да разберете кой ще бъде следващия sequence номер, с който ще започне connection. Веднъж разберете ли единия, от тази нататък вече почвате да разбирате останалите и в момента, в който вече разберете останалите, на практика вие може да флудите машината с reset пакети. И абсолютно всички connection тъкмо получат син пакет и ще получат и reset пакет и наново и няма да се установява връзка към тази машина по TCP изобщо. А съответно, ако дропите TCP-то, генерално, на практика тази машина пинг ще има. Няма да има никакъв проблем. Обаче, никой няма да може да е аксесне. И това е много досадна атака. С reset пакетите. И така, следващия път ще продължим нататък да си обясняваме това. State диаграмата. И ако имате някакви въпроси, домашно за днес, ами не. Не. Да, коледен бонус първо и второ, не съм се сетил за IPv6 изобщо. Да, не. Хем днеска гледах за презентацията, гледах разни неща, но не се сетих да напиша домашно. Защото за другите неща имаме IPv6 и 2010 го включихме за първ път в курса и второ никой нямаше тогава интерес да пишат домашни, съответно не сме мислили домашни за това. Бира някой?